ден. Тодор Саднев, Тоци. Добър вечер, Милан. Ще правиш, Тоци? Добре, броски, да си направим вече малко. Да си помогнете малко, да те разпрашам за твоята кариера, да позборяме тъй малко за това, ще го работиш, кои са твоите амбиции, сонови работи, що си ги реализирал, що не си ги реализирал и така. Ке почнем едно по едно със се. Да си почнем с Орела. Тоци, колко години имаш? 23, брат. 23. Септември 24. Значи си година по-голям от мене. 24. Браво. Кога дойде 24, брат? Брат, поръсна, растна. Поръсна и то ще викаш. Упама. Мой другар вика, като се препознае, ако гледа подкаста, вика, брат, скоро пътни 23. Вика, брат, за 7 години ке пунеш 30. Викам да отивам, да дадем някакъв кюти. На мене брат ми това ми го направи преден на неделя, брат. Вика, ти знаеш ли, вика, за някой месец и за някоя година, вика, 30 години ке видиш. Знаеш колко страшно звучи 30-ката? Много страшно звучи, брат. Не знаеш какво да чекуваш. Добре, да не се бегуваме. Братче, ти си диджей, продуцент, музичар, да речем, не знам какво да речем, ке стигне до това. Тук още па и малко по-широко се познат како порано, како диджей Балакрос. Точно. Сега, Балакрос ти е на тебе име со кое што си почнал, со кое што си се разработил, нели, со кое што си влезел во светот на музиката, па за тие што не знаат, сакам да знаеш некои така детали и да кажеш како е почнало Балакрос, што значи името, како си биле првите, да речеме, журки пуштање на музика и како се тоа почнало да ти расне од хоби у пасија, да речем. Да. Значи, какво почна Балакрос? Втора година средно, час по история и брат, сега в този момент, в това време, я много сакаше музика, значи брат, все ми беше музика. Добре. Станам са байле со музика, ядам со музика, легнам си со музика, все со музика, брат. И това ми беше како обсесия, мораше нещо да правя с това. И имаше сон, викам, сакам аз кога порасна да бием диджей. Диджей. Диджей, брат. Не астронавт. Не астронавт, диджей. Това време идол ми беше Тиесто. Отдавна беше добра. Тиесто, брат. Замисли си. И това аз съм бил тогава втора средно, брат. А от това време он не ни беше пико на неговата слава. И почнах и слушам песните на Тиесто, траките на Тиесто. Брат, много ми бе яки. То за мен беше това нещо невидено до тогава. И таков слушам ги, брат. И не знам, нов вид на музика. Никой път до сега не съм слушал електронска музика. Добре. То беше EDM? То беше EDM, да. Почетко на EDM. Почетко на EDM. Тогава Костанова, Славни Хардвел, кой други, милион, брат, много артисти имаше. Добре. И сетявам се, Тиесто ми беше, брат, и долу, значи, замислувал съм си какво, например, натам в живота, който успявам, с Тиесто заедно ги пущаме музика. Замисли си, брат, втора година средно, що съм си я мислил. И те така почнат цялото това. И сега аз тръгнал на път да станувам диджей. Час по история, мора да намам некое уметничко имам, брат. Не можем да бием диджей Тодор. Да. Не бива. И час по история. Това е гимназията? Гимназията. Кой ти предаваш история в гимназията? Втора година мислям дека беше Барбарела. Поздрав до професорка Барбарела. Поздрав, професорки. И работя компютрите тогава, втора година, брат, само ще ги ставя нови компютри. И се си работи, много игрички сме играли на тия компютри. И час по история, учиме за Македония. И вика, май ти потражам антички македонски имени. Патриото кръвта е. Много си сака Македония, брат. И почнувам, пишувам на Google Ancient Macedonian Names. И излават ми, брат, листи, по азбучен ред. И упадна ми едно така очи, Балакрос. И сега, много бавно ми звучише това именце на мен. Много привлечно, брат.
Че Балакрос, Антечко е македонско име. Да. Значение некој има точно нещо. Не пишуваше никое значение, брат, тук пишуваше дека тај Балакрос шо бил он ствари. Он бил, брат, некој си войсководец за времето на не знам таму кој крал. Добре. И он бил генерал на пешадијата. Mm-hmm. И те тоа го пишуваше као description, брат. Балакрос и тоа го пишува као description. Mm-hmm. И викаме, и много модерно звучи ово. Сега за да не би така како што си името, обичното име си беше Балакрос. Mm-hmm. Балакрос. Mm-hmm. Викам, ай малко го изменам, да би малце по-артистичко. Mm-hmm. И спаднало тоа Балакрос, што го знаеме ние. Со 2 Л, наместо КЦ и наместо СЗ. Ясно. Малко И по-така те така модерно. почна, брат. И почнаме тука. Имам слика од средна школа, брат. Толку многу сакаше да бием диджей. И мониторите кои што стоја на клупите, уште ги доле. Статурата тука 2 монитора, брат, и овака сум сликан. Таа ми беше профилна, бе. Момче. Леле, брат. Ти кажем како Сега е тргнат. Нема е виши. Не може да се најде таа слика. Интересна ера. Интересно беше, брат. Стварно тогава од тоа време и Инче, ти смечат слушалки ки тргнеме, не е проблем. Да ги тргнем. Воопшто не е проблем. Ако ти е по-комодно. И те така почнаме. Втора година почна да пуштам музика, брат. Немаше опрема, никаква опрема нямам. Само лаптоп. Mm-hmm. И само чекам да ми викне некој народен да пушта музика. И от това време имаше песнички, имаше Virtual DJ. И на нищо друго, брат. DJ. Лаптопче, Virtual DJ и пущам си музика. Брат, памти, има беше едно време беше DJ на Virtual DJ и не днес имам SoundCloud аккаунт, на който имам може 3-4 песни. Сега, брат, на Virtual DJ я на Джайковски един ремикс направено, ама и аз, моят идеален DJ беше 4 песни една по друга и някой транзишн тук на песна от друга и тук долу скрач меч нещо и нали, тук там на песната и готово, аз съм правил диджей. И тук па и Филип Иванов филм беше на време диджей. Не, брат, не ти е добър микс. Комедия. И, ама добре, ти малко по-сериозно се свана работа. И почнуваш по роден ден. И почнувам по роден ден, брат, натъмнавам. И сега на роден ден пущам си онака, брат, от мой кеф свакиш сега на другарите слават роден ден, поканили ме да пущам музика. И ги пущам. И интересно ми беше, брат, много ми беше кеф, значи пущам си музика, си играят. Знаеш, какво се усекиш така изпомнят у себе. Да. И накрая завърши журката, брат. И най-убаво е, когато дойде някой, който ти каже, ева, брат, супер направи или много баво си поминава, много. И брат, много баво чувство ти дай. И от този момент аз се реши дека аз това сакам да го работам до края на моя живот. Значи я не се гледам како нищо друго, брат, у иднина, освен како диджей или како нещо со музика што ќе работам. И така почна тај пат. Со пуштање музика, прв пат кога почна да пушта музика за пари. Да. Беше у кафичо Гужва. Гужва. Една Гужва една ситуация, не знам да кажем. Кажи. Кафичо Гужва се отвори някъде у периода, мислям дека от прилика кога излезе OneNote 4-ката. Значи, за луѓето што не знаат, OneNote 4-ката беше телефонче на Samsung, кој што беше, мислам дека еден од првите или тука некаде, от тези генерации, у кој што имаше Infrared Blaster. Ако живете. И сега Infrared Blaster е фактички си тоа што го имат усите далинска. Значи фактички инфраред, ама на подлага дистанца. Нека оние кога си префрлил слики и песни на милиметри да ја одреш. Сега со един другарчиња седеме огужва и гледаме фудбал, немам појма кој со кој играе. И седеме и гледаме фудбал и сега тука јас со OneNote и се зафркаваме нешто во оно и штелуваме го наоѓаме кој телевизор, кој мейк, модел година нешто во оно. И само трябва да направиш на проба да видиш дали тая телевизор и дали ќе го изключиш или не. И пробуваме модел 2 и после на третио нещо, футбол се гледа, брат, сите се нали футбол гледат и сега ти му давай го напад, тук у 16-тнико и аз само пробувам, на това и телевизор сега се. Леле, брат, сите огужва лом. Мисля дека. То е най-болно нещо. Замисли на тия луѓе што прават футбол, брат. Ја ти не пратам много футбол, искрено си кажувам. Замисли на нив
От този момент човек ми се десило. Брат, аз знам много Сироки луги, ме що задава да ме знаят. са фанатици по футбол, брат. Значи они, например, брат ми, кога гледа Манчестър, он е Манчестър фан, значи мора мулата да се слуша, брат. Значи нищо друго не смее да има, додека се гледа футбол. Не дай Боже да му се десило това на него. Мен не знаеш, що ме интересира. Какво лугито толкова стануват фанатици на един клуб или сега? Защо толкова те приличува? Ама той е... Повете са някой друг. Това мисля, не съм някакъв компетентен. Тварно не знам какво. Ама добре, па и ти имаш някои такива луги, брат. И ти не ли си на нещо фан? Па добре, фан съм, да. Пари и то ще викаш. Не е битно. И сега и гасаме това, и сега съм да се надвързам, после да пущам да сбориш с Вредо. И мислям, че с този телефон, че беше така. Можно е, а и не е можно да некой, изкористувайки, знаейки тая опция, да е гасил или окучвал климо гимназията или прожектори на него професори. И аз от такво имам, слушам до приказки. Неко си приказки от това време. Него си приказки, да. И шо знаме? Да. Първ път пощане за огужва. И изкуството? Трема? Изкуство. Какво беше сега това? Кой изпадна цялото, брат? Газата на гужва ме вика мене. И аз явно първо беше пишал, брат. Значи имаше там на Фейсбук, пиша им. Викам таква и таква работа. Аз съм диджей от Штип. Дали ви трябва някой диджей да пуща музика. И викнаме човеко. Направи си мабет, че вика Пола Сад, вика трябва да пущаш. Вика, що музика сега ще да пуща и вика после тебе има сръбско. Добитна комбинация. Добитна комбинация, брат. И сега аз мора да нямам нещо, ще я загрявам тази публика. Пред сръбското Пола Сад. Значи Пола Сад, то са 5 траки, брат. Да. Няма ни 5 траки. Няма нищо, да. И добро, договориме се. За Пола Сад да пуща музика и вика, ти дам 500 нар. Качпара, 500 нар. Абе са фикев. Викам, айде, готово, договорено. И брат, спрямам се. Одам му гужва, тогава имаше купено една мала миксетичка, маленка, те тогава, брат, едно 200 евро. И на нея си пущаше. И пуща музика, брат, и завършува това сето. И човека това и вика, такеш, фала, ще завърши работа. Да. Вика, я ти тук парички. Брат, срекен. Това беше първата пара в живота да я добием за нещо, що всяка да го правя, брат. Общо това ми беше първо плакяние на мен в живота за било шо. Предходно не беше нищо работил. Сам си ги направил. Сам си ги направил парите. И брат, много се усекише гордо, завършил съм нещо, викам, отиваме, за това ще го направи, брат. И интересно ми беше и така продължи. Почнава после да се дешават други родендени, почнава да се дешават други журки. Това време актуално беше кафе бар дома. Дома си е дома. Дома си е дома. И брат, сега, за да пущам му дома, одам кай Саши газата, одам с мене с миксетата, одам с музика, с слушалки, давам му и слушалките на него и му викам. Я пущам каква музика. Дали ти се свиги. Добре. И човек ми свиги. Вика, до сега не сме малява какво? От предходно Зорен Илиев го само вика. Вика, до сега не сме малява какво? Вика, може да пробваме. И договориме се, брат, направиме евентче. Тук сите споделуват шер на тъмнал. Да, поддръжката от другарите, най-близките е най-битно. От най-близките и от другарите, брат. Значи от дома, от моите и от другарите. И това ми беше много битно на мен, сакиш. Да. Значи, я мисля, че няма да има толкова много народ. Не искрено си кажа. И давай е тази вечер. Одам аз у дома. Спремам се, подготвувам се, се видео, ставам тук миксети и лаптопи. Спремен, правиш саундчек, нали, да провериш дали всеки ще трябва да ни има някакви шумови глупости. И аз и газата и Саша. И се е спремно, се е готово. И излавам до надвор. Брат, имаш да видя надвор. Абе, колона луги. Леле, ко ме фана една трема. Има най-яко чувство, брат. Абе, какво най-яко чувство, момче? Трема, брат. Трема. Значи, я такова трема в живота не съм усетил. Не възбуда. Трема. По-добре, тия се връзай много пъти. И, леле, викам, какво е толкова много луги? Много луги дойде, брат. Трема цяло време, натъмнавам, не ме факя место. Да. И 2 чекаше да дойде това време, брат, да почнам само, значи да помине тази трема. Дори нервозите факя. И улават лугите, тук си се сбират, нели, врате си виши warm-up миксче, нещо си врате. И почнувам. И само, когато притискам плей, брат, направо в трака, снимува цяла трема. Няма трема. Цяко от теб се казва. И няма нищо, брат, само и аз
музиката и лугито. И почнуваш тук сега и си те почнуват да се размърдуват сега. Лугито са дойдели пръв път, брат, не е имало такава музика до тогава у дома. И аз не знаеш, че толкова много млади деца сакат да слушат такава музика. От това време EDM. И почнува журчето, леле, 3 сата, брат, това ми поминава, не ги усети. И завършува журката, сите задоволни, аз жива вода, препотен целия, защото съм скокал цяла вечер. Имам видео, все живо и диво имам тази вечер, това ти ми остане всеки път усекявай. Архивата мора, брат. И договорени с газата, таква и таква работа. Договорим се сега, не е битно за колко пари. И договорени сме. И накрая завършува цяла журка. И аз се поздравям с другарите си, те ми викат много добро сваки шептен. Задоволни, брат, и аз спря задоволен. Шосите около мен играя. Значи, лудни са се дешава тази вечер. До тогава аз такава журка не беше имал, брат. И много интересно, много изпонято се усекаш. И накрая давай газата да ми платя. И даваме 500 нара повече, защото сме договорени. Вика, я ти Йово ще се договорим и вика, Йово плюс, вика за отличната журка. И брат, какво после това да не продължим аз да го правим това? Да. Значи от taj момент, я средна школа съм бил, брат, мал дете. От taj момент дават някаква такава мотивация да го продължиш това, брат, ще го правиш. Средна школа, брат, с 500 нара плюс, значи това цял месец излъвание, брат, скоро. Защото ние не трошихме тогава, брат. Да, нищо не трошихме, не правихме. И така цялото то почна. И ната му си продължуваш сега, свакиш. Да. Договориш се за това недела, за наредната недела, така за 2-3 недели напред, дека ги пущаш или kao ще са договорени у няколко кафичи, всяка среда ке пущаш ти или сето и това веки ти дава малко чувство на сигурност, значи веке може да си планираш, чекай сега, от тук ке пуща музика, тук имам плюс, сигурно толкова пари, плюс нещо, ако излезе ти в смипс, не знам що. И имаше направено колко CV и пракишъл на Фейсбук, брат. На кафични из Македония. И пракям си тап демо, пущам някое миксче. Можеше да се промовирам, брат. Тоци ентрепренеор. И изпадна едно евентче. Пробваш ти да пущам, брат, за нова година. И договорени сме, виж, за пробваш. Пробваш за нова година? За нова година. Сега, после колко време от първото пущане? От първата журка после една година. Стварно, че от после една година ти успя да се пробиеш нека до толкова, за да пущаш нова година музика. Да, бе, брат. То не беше нещо много голямо достигнение, ама това време беше много интересно, брат. Брат, не е битно, значи за нова година ти да се отвоиш като пръва от приятели, от журки, от общо славение нова година со дружество и плюс някой да ти даде добър на теб, не е битно и колко малък кафе да или не е битно шо да или ресторан, или не е битно, брат, нова година, брат. И свакиш договаряме с човека, брат. Слушаме се, пракиме си тук броя вината на и договаряме се. И вика, таква и таква работа. И човек ми вика, свакиш от дека си, вика му от щип. Вика, добре, сакаме да пустиш музика, свигани си това, ще го пустиш, ще го слушнаме на миксчето. Ти пракиш аз микс и плюс пракиш видео, защото съм снимал на някоя журка и како да видят атмосфера. Добре. И пракиш от това, брат, и вика, бендисани се. Сакаме ти да пущиш за нова година. Оваа година. И вика, таква и таква работа, тая и тая ценичка. Вика, ние ти я покрием пато и смеща я. Това е премия за теб, брат. Било сигурно. Брат, пато и смеща я. Викам, каков смеща? Я ми ще долам там и да се вракам право. И он вика, не бива тази работа. Вика, ти завършиш тук, вика, късно 4 сата, пак трябва да се вракаш, вика, на вечер. Да. А брат, стявам с тази година, беше най-ладната година, що съм ял стил моя живот. А не знам, пробваш ти дали си бил, ама там е, ако щипе минус 4 степена, пробваш щипе минус 14 степена, брат. До толкова много е по-ладно. Не съм взел. И договорени, и човек ми вика, ти организирам, вика, хотелска совичка. И вика, си отспиеш там, съвали, ако станеш, си одеш. Модерно. Мега модерно. Ева, мега модерно. И брат, долай това време, одам там, пущам музика. И сега, ти трябваше да пущам цяла вечер. Значи аз почна от 9 саато до 3-4 вечерта, брат. И пуща
се живи дил, освен сръбско. Освен сръбско, Хвала значи Богу. EDM, То хип-хоп, не е от твой. се брат, се поща, трап, дабстеп по това време, се. И брат, много яко журчи. Почнава да се качуват по масите. Не ми се веруваше, брат, давай другито там. Да, ти боксче, брат, си направил, баба си направил, как си направил. Нема ли Брат, то ти дига. Нема ли лепени и ледарки, брат, на диджея? Не. Нема, брат, за жал. Ей, това да може. Компарик е бил. Поздрав. И, брат, завършува вечерта, сега се празне. И сега аз стоеше, сега кафичо беше много чудно направен. Значи, позади мен имам врата. Значи, аз стоям на задния, това се дешава, брат, не знам за тия луги, ще знаят пробищи, на площада, на втори спрат. И имаше един кафич. Викаше се Кул. Така се викаше кафич, брат. И имаш главен влез, нали, отзгоре ски чуеш по скалите и накрая има друга врата, брат, ще си излава на една тераса позади. И сега, тук ако ще е главния влез, тук е излезо. Ясно тук. Позади мен е врата отворена, предната врата па отворена. Прома, а надворе, брат, минус 12 степен пробище. Нозите не си ги усекиш. Кажи ми се ти кажу, не знам дали от много играние, дали от много ладно, ама аз нозите не ги усекяше. И брат, довайдам си, завършува цяла вечер, си йола дома, додека си аз пакува натъмнавам, додека иде до хотело. А пробище, брат, се е близко, значи хотело ми беше на мене на 5 минути, от кишо трябваше да пусти пешки. И одам си в хотел и тражам си ключ, брат. 40 Чакай малко. Одам на рецепция, викам ключ за тази сола и дават ми ключ, отварям си, брат, улавам си унатре. Кома? Абе, како господин, брат, не ми се верува, свекиш. Усекаш се. Значи, нова година, да бе, брат, усекиш се, како, не знам, Браво. ти си фацата на вечерта, брат. Да. И улавам си дома. Урокът на година, това е баги импресивно, барем за мен. Добро беше. Не можем да се пожалвам. Стварно много баво си поминуваш тази период. И брат, завършува тази вечер, одам си дома и нозите много ме болят, брат. Значи не можем да заспием никако. Обличувам ги чорапите, брат. И има шо да видам. Абе, кръв по нозите, брат. От толкова много ладно шо беше. От тази проме. Кръв, отдолу на стъпалата, кръв имаше. И брат, шок е направям. 4 сата са байле, 4,5. И взема, имаш там веценцето, како едно лигенче, брат. Напонило с топла вода. Леле, не можеш нозите да си изстава, брат. Ти знаеш това каква болка е. Страшно нещо. И едва си изстави нозите унатре и таков 7 полоса. Разтопувам се. А текна ли ти дека можеш не трябва от топла вода и ставаш него уладна или? Не, що се разбира? На тия ладни нози уладна вода и ставам. А що сбориш ти, човек? Леле. Можеш да се топлам. Не ми тегна е каладно, бе. И утоплувам се, брат. И фала Богу, това и више 5 пулсато. Ки си легнам да спивам. И легнувам да спивам, брат. И звонят ми у 9 сата на вратата. Господи, вика, трябва да си одиш ти у 10. Шо сбориш? Я забрави, брат. И будвам се с едното око. Пускувам се тук на да тарувам се. И завършува след това, брат. И излавам и тръгнувам си на къщи. Ева, брат. Те с цялото са байле, не на спан. Ама нозите болят. Ама, брат, имаш някое чувство от тебе. Задоволен си, свакиш. Дека си, да. Задоволен си. Много баво си поминал. Да. Тя така много баво чувство ми дойде тогава. И така се продължи тази работа. Браво. Значи, я ти кажем, па много ми е инспиративно, много ми е яко така за една година да си успял някъде да пущаш. Сега, може за много диджей това не е нищо, брат, или може за никой нищо не му значи, ама значи това нещо тебе те е възбудило, това нещо тебе те е натеряло, брат, да мотивирало те уж толкова и значи накрая на краища мисля повече живее се за чувството, нали, ще ни направиш другите среки или ще завършиш някоя работа или ще си успяло нещо, него ли колко и да пари да вземеш за някой работа. Да, парите и пък мотивирате, нали, все това. Ама пък чувството е па много по-така вредно, много по-добро. Някакво по-те дига, брат, него ли парите рече, толкова пари. Ти не си толкова задоволен, например, когато вземеш пари, брат. Значи ти, когато вземеш плата, знаеш, изработил си толкова ти платичката. Да.
по-друго е някой, който ти каже, брат, що него познаваш и дойде и ти каже, браво, брат, много баво направи Нещо фала за вечер. неочакувано да речеш, да. И брат, тай човек, виж, тебе те почитува натъм. Да. И ти го почитуваш него и то е така някакво много баво. Да. Много Сега, баво чувство. ти пущаш, то беше EDM. EDM. Сега, я беше нека малко сбунет около шо е, ако сбориме, шо е EDM, шо не е EDM. Я не знам поради някаква причина, мислеше дека техното не спаѓа у EDM. Я мислеше дека у EDM спаѓа само нещо, някаква електронска, нещо друга музика. Шо се спаѓа у EDM? Самиот термин EDM значи Electronic Dance Music. Добро. Значи се шо електронска музика спаѓа по тај термин. Добро. Ама ние не го користиме така. Ние EDM го користиме за Ние збориш от Македонија или ние збориш от у музички глобала, свет? брат, Аха, значи общо добро. цел свет така го користат. Добро. Не знам защо. EDM спаѓа, то сега моментално шо е мейнстрим. Како што се Мартин Гарикс, Димитри Вегас, Лайк Па јас тоа мислеше дека Hardwell. повеќе е нешто. А тоа фактички ќе му дое, брат, Поп. а, Не поп тук. прогресив хаус и електрохаус музика. Мгм. Битно тоа спаѓа под жанро на хаус музика. Јасно. И сега моментално се много изпоменете, сега не знам виж што пуштат, не сум ги слушал. Ама да, у тоа време EDM пушташ. Значи, тоа се спаѓа под EDM, тоа што е, пример, хаус, нели, deep house, Хаус, deep техно, house, техно, транс, транс, psytrance. се Ја живи. те тоа не, значи, слушам, знаеш мене, јас слушам много голем спектър на музика. Значи, јас знам и дома ми на турбофолк, да пием и да играм, може не е идеалното да речем нещо, ама Ама, за брат, днес се уживам. Знам и на народно, ама знам да си отидем и на техното. Нека ти Да. пуща удобно млади. Много беше добро. И Баш ми знам се- дека и баш ми е не, мило, и техно. Сега на примерно транс, псай-транс, нещо не можем там да се оклопам, некоко ми е, не знам защо. Тоа Не знам защо. По-бърз Малко стил на музика. И брат, не по-друг. може всеко да го Не слуша. може. Не може Значи, всеко аз да го слуша. я почна прво, не знам дали ки тебе какво е, дали ки тебе така било или ки другите е. Я пред да почвам слушам техно, почна да слушам, значи хаус музик. Значи нещо Роджер Санчес, Роджер Санчес стил, нещо, мислам стил. Негов стил тук, он нели пушти цяло време ремикси, Да. нещо цяло време такво нещо слушаше. И после полека прогреси, например, нещо като минимал техно, сега нещо техно натомунално и така, значи не съм па некой експерт, ама уживам се музиката. Ама то е И- много битно да Да. не си ограничен, брат, с един стил на Па музика. не съм брат ограничен, аз да ти кажам, въобще. Ама и Нека така не трябва се да биде. ограничувам. Да, и така трябва да биде и въобще не подпагам, ни па ме интересират стереотипи, самите луѓе ограничат около кой каква музика има. Значи, има некој си нели лош стереотип дека си идеш от на техно или си идеш да слуша нели хаус, техно па и транс. Сите се нели на сите журки се не, наркомани са некои наркотици, да речем субстанци, нели? Дали си Да. на пушени, дали си на некои хапчета, ще викат българите, нещо не знам шо, нели, не е битно на шо, ама цяло време има таква некоја мисконцепција дека сите се така Предрасуда, брат. предрасуда. И сега мој аргумент е дека биле сме излавани, биле сме им на турбофолк и на српско сме били. Биле сме и до веце, додека сме Да. били на излавани. Не ли сме били? Беле сме много пати. Били сме, натам нема шо да кажувам. Свагиш. Да. Сега не е битно кај. И сега, кой е тая аргумент? Нямам връзка аргумент. Нямам Сега, връзка, брат. кой зависи какво се пронаги. Сега, на мене какво ми се менят разположенията, защото много ми се менят разположенията, защото съм разположен и злам. На това си излезам Точно, някой път и точно. сакам на техно, отидам и си слушам музиката, която ти някъде. Си играм и си ме воза музиката ми отнесе някъде. Таква е малко. Уживкаш си, брат. Малко е така друга, нали, техно музиката не е сега. По е психоделично. Да, псай-транс. Добро, техното не знам колко толкова, ама Зависи, брат, от техно до техно. да, и зависи и това ще викаш. И нели, вики има такви стереотипи, сега не знам, що луѓето мислят и не ми лично на наркоман, брат, не знам. А Брат, ти си това, техно. това фактически е вака сега. Значи сите луѓе имат различни сваќања и сите имат различни вкусови. А во денешно време неко стереотипо е дека таа музика што не е прифатлива за целото општество, дека таа музика е за наркомани или дека таа музика е за не знам, брат, за друг вид на луѓе, за тие што се Мгм. со тетоважи, брат. Да. А не Или- уопште или така, някой например. речал изфърлени от обществото. Толкова рече някой така изфърлени или от общество или такова нещо. Кому може така нещо да кажеш? Значи има сите луѓе, брат. Небитно. И? Много е лошо, защото така луѓето имат
предразсуди за нещо, кога 90% от тия луги шо сбора така не са ни отишли на техножурка, не ни знаят какво е това. Да. Какво изгледа. Да. И въобще не е така, брат. И аз знам много луги, шо ходят на журка и случвайки ми мене, шо не правят нищо, не взимат никакви субстанции. Дори ни алкохол не пият, брат, и алкохол не пием. Я одам на водичка. Сварно. Вземам си вода и ми е най-обало. Си уживкаш. И си уживкам, брат. И еднак не беше. Колко колички вода. Ала. И знаеш, що ми се свиги най-више за техножурките. Няма маси, брат. Значи ще си има подиум и ще одеш си изиграеш, а не одеш да застанеш и да си ставиш плащичката. Да. И да се приуткаш. Гледай сега, сите си правят... За различен вид на луѓе, брат. Да. Значи на кой защо му се свиги? Да, и сите си правят то, ще се свига, брат. И аз съм голем, да речем, голем борец за това сите си правят, що сакат и що се свига. Точно. И сега, нали, си имам плюс и минуси. Пример, аз ако излавам дали клик мик или нещо, да речем някъде ще е така дискотека или някъде ще има по-така, нали, маси, гужва, не е битно. Мене не ми се свига, то шо има много гужва, ще има маси. Мислям, сега, одам, нали, забавувам си се, ама те по този аспект не ми се свига, со то шо много има цяло време бутание, гужва натаму, па некој се опие, па стане нещо, нали, някой тепачка физически натаму, има някакво много цяло време телефон. Значи това ми е много битно, че ако отидем на някакво техножур, всеки път има место да си играеш, да се вози, нали, да те вози музика, да си уживкаш. Да си уживаш. Това ми е нещо най-битно. Второто нещо ми е, що няма телефони, брат. Никой на техножурка няма телефони, брат, не излава, не сега, може някой тук там да става стори, ама няма сликание. Селфи, никой, кой прави селфи на техножурка, брат, да се снима. Значи, сите излават и това ми на мен най-ако излезам и не някой мене да ме снима, ама така. Швикава песната телефон и блица, нато му наме, свагиш, значи, не ми е некако така по-лагално ми е, по-чил ми е, по-некако да не се замарат лугито ми и това. А некако излезем, нали, от други, речем дискотеки или някой кафичка ще има жива музика, се ми е некако, усекам се като някой ме гледа и аз гледам някой, сите се гледат, па тук малко ми е по-така. И сега там си има па някои други предноси и някои други ще не ми се свият работи. Сега нали флаши и тук пръскалки, мъски, я па и че нямам фетиш на такви работи, не знам. И я неким, брат. Искрено ти кажа. Не знам. И сега, нека си приемем обед. Нещо много интересно, ти ми беше спомнал, на коя техножурка е имал тепачка, брат. Я не съм видел. Скоро на никога, брат. Я не съм видел. Прикод във викенда, в кафичи, дискотеки, ресторани, знаем, има някой създава и с теб нещо вълно. Сега, дали то се дължи до музиката, така е малко по-смирена. Па не мора значи дека е смирена. Дали то се дължи към различни субстанции, що някои луги користат, па повече имат смировачки действа, речем, него ли алкохола, па ще знаем алкохола, много пъти нели дигата на разположение и се, ама па много пъти знае да ти направи, мисля, факт е дека те прави по-агресивен с някой работа. Добре. Мислям, много очигледна разлика да свагиш, не можеш да направиш. И така, и сега ще да прашам около, нали, ти си почнал с EDM, до сега сборим нещо около EDM, нали, па нещо така речем познато или по-комерциално, ако ще ви речеле. И с оттек на годините, малкочко, паузираш с EDM и одеш, сега ще викаме към техно. Да, защо се дължи тази промена на, да речем, на правец на вкус, тази транзиция? Но защо лично на тебе, психологски, що се дължи? Брат, това е много тежко прашение, значи не знам да си дам тук конкретен отговор. Ама аз мислям дека со тоа дека ние не смислите лично што сме били вчера, дека луѓето се менат, така да мислам дека и вкус се мене. Сега со тек на време не знам, ја не знам некој така што цел живот слуша само еден ист вид на музика. И ја мислам дека така почна тоа. Те например може да. Те например кога почна со EDM музика, јас брат имаш чуено за техно, знаеш што е техно, ама никој пат у живото ја не сум си помислил дека ја можно е техно музика да пуштам. Стварно. Ја не можеш да го чувам техното. Не можеш да го слушам, брат. Значи много ми беше репетитивно цяло време истото. Нищо нема. И викам, не можем јас оваа музика да ја слушам, брат. Тоа беше у средна школа. И со тек на времето, не знам дали сум станал по-изложен на тај вид на музика. Дали луѓето околу мене што се беле се слушале таков вид на музика. Или неко по-созреваш да речеме. Или неко по-созреваш. Значи стварно не знам која е причината. Ама те така со тек на времето почна да слушам техно. И ми се много повече свига, брат. Отколку EDM.
Сборам за моментално. А, например, Вода си ми окажал ти на мене пред Защо ти се свига? години. Точно ми кажеш, защо ти се свига повече техното от идиом? отивам повече уметност. На кой начин? Оти брат, комерциалните песни, EDM песните трябват 3 минути. Значи, они имат цяла композиция от урок от 3 минути, а техно трака може да трябва 10 минути. Добре. Не ли е това някакъв друг вид на пълнометност да може все да склобиш от 3 минути, защото трябва да склобиш? Па да, ама някакво цяло време е това, брат, значи ограничени са само с тия 3 минути. А от техно музиката ти имаш... Можеш колко сакаш да я направиш ти дълга траката, брат. И аз мислям дека от техно музиката имам повече елементи, сега зависи кой вид на техно, имам повече елементи от EDM, брат. Неко, не знам, по-друг вид на музика, по-длабока е, не е толкова много толкова изпакната како што е EDM. Малко по-субтилно да речеш. Да, може да би и по-бърза и по-спора. Я усакам по-спорото. И не знам, неко по-спора е по-длабока, неко по-дип. Да, по-длабоко значение имаш име. Да. И не знам, брат, неко... Кога слушаш техно, ти можеш да си изгубиш у музиката. Да. У неко, виж, викаш по 2-3 минути, не може време брат, да се нещо да си изгубиш. Новите хип-хоп песни са по 2 минути. Има 2 минути нищо. Додека почне... Стварно, неко песна, брат, додека почне, завърши и пущеше пайзито сайт много бързо. Мисля на мен, барем така. Техно музиката не е така, например. Аз за толкова много пощувам, брат, и затова аз толкова много сакам техно музиката моментално. И, например, сега трудам се тази музика да я слушам, чуя може на по-голям круг на луѓе, брат. И да ти кажем, мислям дека техно музиката е на добър път моментално в Македония. Оти се по-млади дечки почнуват да слушат техно, брат. Сега моментално ще средна школа и слушат техно музика. Да, порно не се слуша толкова много. Порно, те никога бе в средна школа, техно музика не се слуша, брат. Да. Мислям, може да се е слушало, ама ние да не сме ги познавали тия луѓе, стварно не знам. Да. И аз кога беше средно, се само по-старите слушат техно музика. И сите ми вика, ке почнеш ти? И аз викаш, ке почна. И аз сега, брат. Кажем, аз не си вируваш дека техно, нали, слушам, некои им беше паднали под стереотипи пагаш и се той се мислиш дека нещо наркоманско, но знато ми полека, божем на заебанци, почна, нали, викам ти хаус да слушам и дойка се пишуваше домашно, не. Пишувам математика домашно и хаус се слушам и си уживкаш, брат. Пишуваш си, решаваш си това, ти опозади на това си, брат. Да. Сега, си, нещо друго ще те прашам. Да не дължим много тая цяла философия там, ги техно да уламе. Найран път ке сбървам и за нея повеки. Тук всяка малко повеки да навлеземе. Да не само обчекорме темата. Последните няколко години луѓето ще по-близко да знаят дека си работиш на нещо, на някое проектче моментално. Да. Последните няколко години, после няколко лета, работиш в странство и тия пари, като ще имаш кажано, що си имаш заработено, що си имаш правено, си ги уложуваш от тебе, си ги уложуваш от пасията, не си ги трошиш на телефони и облека, пътувања, навоно. Обясни кай беше последните няколко години, да речем, последните няколко лета, ще работи и какъв е процесът на размислување на правењето пари, що значи тия пари за тебе и како ги гледаш, нали, парите, како средство за уложување или какво сакаш да ти кажеш? Па брат, сега пущаш аз музика, правиш некој денар, ама не е било то доволно за аз да можем да улагам у мене толкова много. Значи я не съм имал доволно пари, за да можем да си купим нова миксета или да си купим това, що сакам за студиото. И размислуваш на други алтернативни начини, брат, кога да ти за по-кратък урок да поиш пари, за да си ще усакаш. И почна на факултет. Първата година беше на Work and Travel в Германия. Чик само да прашам. Ти за Lion чул ли си, брат? Да. И по-добре. Ай после да ти позбораме за това. И ойде у Германия, у Leverkusen. И работил Burger King, брат. Ама аз ойдел съм у Германия с една цел. Да направим доволно пари, да си купам миксета. Да си купам по-професионална миксета, виж, не можеш да пущам на тази, що е старата. От тия стара, брат, значи с отеко на времето губи се квалитето. Върно, не съм. И како што се роко си мине, брат. Да. И
Отидел в Германия, работи 3 месеца, Бургер Кинг. Интересно лято, брат. Стварно много интересно лято, защото пръв път до тогава беше отидел в Германия. Германски не знаеш ич. Германски знаеш само то ще ти отдават параграфче да го научиш, защото когато отидеш да сбориш с менеджера, да му го кажеш. Я то го знаеш, брат. На памет го знаеш, само това. Памтиш ли го ще? Не го памтам. Ще време. Добре, не трябва сега. И интересно, брат, германци около тебе, друг менталитет, неко по-други са, брат, по-ново ти. И там му научиш нещо. Дойде си дома, купи си миксетата. Беше най-стрекният човек на света тогава. Брат, толкова време си мисли тази миксета. И фала Богу, после една година така ще си я гледаш всеки ден. Пи си, брат, оствари ми сон. Да не си имаш на постер. И най-обаво чувство е това, брат, когато имаш някоя цел и накрая после неколко време, брат, работил си на това константно и си изпълнуваш тази цел. То по-баво нещо не постои. Да. Според мен. Би се съгласил с тебе. Дефинитивно. И така почна то лето. Последното лето имаш друга цел. Нали, оствариш си на цел, но си поставяш някоя друга, ще сега да направиш. Трета. Втората година беше в Америка. Там работи 3 месеца и така. И тогава цел беше да направям пари, за да почна да си купувам опрема за студио. Да си вземам звучници, да си вземам клавиатура, да си вземам добър компютър. Да. И така почна. Второто лето. И сега третото лето да направям доволно пари, за да си направям свое студио. И така. Поминава тия 3 лета. Добре. Сега го завърши. Мисля, лятото го завърши. Той е твоето проект, нали? Си направиш студио и моментално си правиш студио. И това много радува, да си правиш студио. Твои пари. Да. Париш си изработил, брат. Всеки ден ще си рамбал, ще си щедил, ще не си шатал, ще не си купувал, ще ти текне. Тук си ги тръгнал на страна и той ми кажу много, нали, за твоя характер и за себе ми кажу много колко си посветен, колко само десака. И то ми е много така мотивирачко. Ще има такви луѓе, нали, близки до мене или ще си имат нещо зацъртано и ще сакат и ще си работят и ще по всяка цена ки се достигнат, нали, и то и не се откажуват от нещо, що е сон. Значи, или нещо, пример, ти да си почеш студио или при 3 години си кажал на някой, сега сакам студио, знаеш колко негативни коментари, нали, ке не идеш. Да. И то е нормално, нали, чекай сега, какво студио, типа какъв диджей си, защото ти това сето си отръгнал на страна и за много работи трябва така да бидеш в живот. Сето това си тръгнеш на страна, ако ти обава замислено, сега, пази, приеми критики, нали? Да, нормално. Ама като приеми критики не от сите. Значи отиваш, гледаш, ако се разбират, отиваш се патили, нали, патълъц, не гатълъц. Баш така. Отиваш се нещо направили или ще си имали нещо с лично, а не чичко ти Петре, що е кажал, сега типа диджей, фани работи, нещо вистинска работа или какво. Да. Значи, и за все така, трябва да си виж. Това ще си имаш зацъртано, пак ти кажа. Фокусири се, слушай само тия, ще трябва да ги слушаш и работи си на то и кога това ти се остваря. Значи аз мислям дека най-битно, брат, у живото е да знаеш що сакаш ти да работиш. Да, сега тук знаеш, много луѓе не знаят. Да. Ти правиш у живото. Значи ти ако нямаш някаква цел в главата, ако ти не знаеш, ако не се гледаш ти уидни на како нещо, що правиш? Да. И те, например, мора да имаш някаква цел, за да си работиш на това, брат. От това те движи тебе напред. Ама вие много луѓе не знаят, изгубени се. Това що сакат да бидат натаму, що сакат, нали, на що сакат да работят, що сакат да бидат, нали, како най-успешни, нали, на що сакат да се надоградуват, що да ги бие кариерата, още много луѓе не знаят защо ги бият. Много луѓе се запишат в факултет, не знаеки що да правят натаму. Точно. Ама за това нещо в Америка го има трендо, и не за Европа мислям дека го има трендо, дека некои луѓе после средна школа не се запишуват на факултет. Че поработкат си година и после яше приятелки имам, што се вземале таква, нали, не знам, македонски се вика gap year, што се вземале прескокнате на година, нали, буквално и значи тоа е за неки да се запишат никакъв факултет. Значи на кой бил факултет, што е да се запишеш
на кой било смер, ако то не те влече, джабе, брат. На Точно. кой, значи, кои връзки, кой не е бит, значи, ти ако не искаш да го учиш то, или ако не искаш да работиш на то, що сакаш, нали, сега пример, да речем, татко ти е бил диджей и много голям диджей, най-голям диджей в Македония, или да речем и по-широко. Он каже, Тодор ти беше диджей, ти ако не искаш, брат, ти ако не те влече, що, ти ако сакаш да църташ, например, или ако сакаш да работиш в бизнес, не е битно, брат. Ако Да. тебе не те влече, то не е, въобще няма такво. Сега не знам дали ти знаеш, моята приказка е таква, брат. Значи, кай мене тато е тренер по отбойка. Добре. Не съм Още знал. от како мал, цял живот съм бил с него на тренинзи, цяло време съм Мгм. тренирал. Я тренираше отбойка, брат, много време, до 18 години. А я Да. имам почнато от основно. Мгм. И тренираше отбойка, беше ми интересно. Ама ако ми се появи овоса музиката, я отбойка тотално тренирана страна, брат, то више не ме Да. влечеше мене. Чим не те И интересира. когато завърши средна школа, я му викам тато, аз се пензионирам. На 18 години. Он такъв, дека ти пензионираш сега на 18 години? И кажа, викам, не ме интересира това, шо всяки си огубим аз толкова времето за нещо, що него сакам да го правя, брат. Да. И он беше малко разочаран, он поминал. Сега те ме подражуваме, брат, по това, то е шо правя. тук има много фактори ще влияят на това. Значи, къде него луги може, то много имат, много е пресатурации, имат от това се поръснале, с това се гледали родитело или родителите какво и растат. Цяло време той бил наметнат, той може някой пъти да се наикели и тук по друга страна има и притисък, пример, ако татко ти бил някой много добър коментар. Сега тук има притисък, може ти ако не биеш по толкова добър како татко ти, ако имаш татко ти како тренер. И сега Да. тук додава някой допълнителен притисък. И аз за това мислям дека некој път може да психички е по-лесно да почнеш нещо ново комплетно, знаейки дека ако паднеш под некој ниво или ако се деси нема со кој да се споредуваш, него ли ако продължуваш това нещо, ще го работят твоите родители или нещо, те ми не битно, дали ки бие ракомет или футбол или бизнес или що било, тук па има, он автоматски имаш ти много висока Да. граница, особено ако твоите родители или родител не е битно, са били хипер успешни. Точно. Тук имаш Точно по много висока онма граница и тук трябва, не левам път, той е много висока цел и трябва да целиш към това. И сега тук се издвоива колко притисък сакаш. Брат, луѓето трябва да си одлучат сами за себе. Аз мислам дека най-убаво нещо е те видни аз кога имам мои деца, брат, я неким на нив да им Да. кажем, например, аз сакам ти утре да бидеш то. Значи ако Да. им оставам на нив, они Да. што сакат тоа си бидат. И то мислам дека е най-битно и да си една цялото живот Пасията. от мали нози, брат, да знаят защо ги бива. Значи най-битно от себе да знаеш тебе защо те бива. Да. И според това да се фокусираш на нещо. И аз, например, ако завърши средно, има и аз една година празна Мгм. година, не запиша на факултет. Добре. Ей, те не Сакаше да размислям, Много шо паметно. факултет ќе одам, брат. Много паметно. И накрая дойде до заклучок да ќе одам. Нели, всеко виж си имаше цел за църтано главата и имаше си направено план. Викам сега волято ќе одам, ќе си вземам миксета и почнам с това да се занимавам. Викам, толкова ќе се запишем на факултет. И сега шо факултет да се запишем? Нещо шо ќе ми бие нещо интересно, брат. Добре. И плюс ще можем да го преминувам тази моя професия. И аз запиша на маркетинг. Мгм. За утре, други ден, или за денеска, Ако няма те притреба. и те сега, например, и аз ќе плакам на някой друг да ме спонсорира мене, или ще Да. ќе ме промовира натам наам, И можеш я само да си можем работиш. само да си го правим това, брат. Да. Я ќе имам некое знание от тази област и ќе можем да си го применам то. Да. И така запиша и те сега оваа година абсолвент, завършувам. Браво. Имаме. Браво. Имам ще баги Браво. предмети само. Гледай се, Трябва да ги изчистя. у исто време тераш много работничи. Ем ти работиш, ем правиш студио, ем правиш музика, ем пущаш музика, ем па факултет тераш, значи то са някои работи, за koje си мултитаскинг. Да, брат, ама я то не го сетим како работа. И па фала Например. Богу, не трябва да го сегиш како работа. Трябва ти бие како мислам да го сегиш. Не трябва да го сегиш како станеш, сега и аз морам дом на работа, Да. за кој много луѓе така се усекат за работа и затоа много луѓе да речем може Не да работа се точно сакат, брат. Да. А най-битно от себе е да го правиш точно сакаш, за да не работиш въобще в живота, а да правиш нещо. Да. Го правиш. Я мислям дека това е най-битно за младите луѓе моментално в оваа държава и общо секаде. Да. От млади години да почнат да тражат нещо, да си имат некоја определба, да бидат определени с кон нещо Да. и да се стремат кон тоа, брат.
и си работят, то ще ги влече. Да. И да знаят дека има работа. Има работа. Все има работа, брат. Ти Все има работа. ако си И у Македония запнал има нещо, работа, бре. има, брат. Има. Значи не можеш да ми кажеш дека Македония няма работа. Значи ако сакаш То ти да не се може. вработиш, има къде да се вработиш. Да. Само трябва да потражиш. Това мой другар ми Филип Андонски вика, он беше на некој бизнес акселератор, нещо преку една фирма кај ще работе. Такво нещо беше, не е битно, че има го на YouTube канал на владата на Македония, нещо, некој Исечук и че ти вика, ја не служувам, со голем дел од моите, немам истомислени со голем дел на моите генерации што е околу мене години, дека нема работа во Македонија. И доказа тоа, мислам, он лично сега не кажу, не е битно на кој начин, но лично имам видено дека од дечкото се утепува од работа, значи утепуваш од работа, значи и да нема работа, он сам си е тражил те вам тамо ново, значи има работа колку ти душа сака. Колку душа сака, само треба да сакаш да работиш. Точно, така е. И тоа е битно. Мислам, тоа е многу така. Не е битно. Сакам нещо да те прашам. Оли. Да малко да смееме тема. Со во што преска не спомнаме, со тоа што се одеш од EDM на техно, со тоа доваѓа и некој ребрендување твое. Значи не си под истиот бренд, туку си по некој друг бренд. И точно. тоа ти е некој вид на вртање на нова страница на книга, нешто многу клише, да речем, тоа беше пример, ама така. Така е, брат, значи јас почнувам сега нов лист, нов старт за мене ово. Јас си го така осеќам. И сега новиот бренд ти е? Новиот бренд е Родот. Родот. Да. Наопачкиот Тодор. Наопачкиот Тодор. Буквално си вртеш 180 или? Така некоја символика си има. Не бе, едноставно интересно звучи, брат. Тодор. Кога го обрнеш за е Родот. Да. Сега то македонски има некое значење, ама ова као општо свето нема и брат. Да. Баш беше проверил дали има некој друг со тоа уметничко име, дали некој го користил, ти многу е битно тоа. Значи сакаш да бидеш ти уникатен од тоа што го правиш. Не кажеш да има други луѓе што го имаат истото име, што го користат. И видеа дека нема никој до сега. И викам, така ќе биде, брат, убаво, кечи звучи, кратко. Да. Тоа е најбитно, значи кога ќе го слушнеш да ти фане слух, да го имаш некако, не знам кога да го објаснам. И што значи за тебе тоа ребрендување, као нов старт? Тоа значи дека не знам, брат, јас се осеќам како целото тоа знаење што сум го стекнал под името Балакрос, сега можам да го имплементирам у новиот бренд, у Родот, и да почнем од почеток со нов старт, со целото тоа знаење, да почнем да работам, брат, и малку по-сериозно. Малце по-сериозно и почнувам сега така по-сериозно, можем да кажем. И не знам, јас си го сваќам ово како работа, брат. Мораше да си го представам така на мене, на тај начин, кај што ја ќе одвојувам 8 сати дено, да работам на тоа, тоа да ми биде како full-time job, тоа да го правам цело време. Иако тоа според мен не е работа, брат, ја тоа секој го правам дома, по цел ден. Да. Ама одлучи си да си одвојувам 8 сати дено, да го правам тоа. Како full-time job. И брат, значи секој станува експерт у нешто ако помине 10 или сат. Така да, ако ти 8 сати дено одвојуваш за нешто, па макар и повише, брат, ако можеш и повише да одвојуваш, да правиш нешто, когато ти ќе дојдеш тие 10 или сат и ќе станеш професионалец со тоа. И ќе си го знаеш. И ќе си го знаеш тоа и ако си професионалец, значи ќе имаш и добра работа, ќе имаш и добра позиција, можеш одека да знам што ќе се случи јас со иднина, брат. Ама имаш си некоја цел, свекаш, ти стремаш се кон нешто. Сега можеш некој пат, оти многу е битна и среќата у животот. И ако некој пат не бидам диџеј, може ќе бидам музички инженер. Да. Ама битно е, јас ќе се бавам со музика. Ќе си ги знаеш. Тоа ми е на мене. Ќе си ги знаеш работи. На тоа одам. И тоа е многу битно, нели? Паз да си стекнеш некое секундарно знаење, зашо и да работиш, да знаеш, да знаеш, нели, да се снајдеш ако нешто, не дај Боже. Значи јас знам со мојата една работа ако не биде, јас за тоа запишав се некој втор,
не втор факултет, ке рече, не втор факултет, тук на комплетно друг правец у живото, пък комплетно трето нещо на магистратура, малкочко да фанам от сите, за да знам дека утре, не дай Боже, кой знае шо ки се деси или да ме фанеш сега да ме ставиш кай било свето, за да можем нали, да се снайдеш и също да работиш. Значи не е само, нали, само да се фокусираш на една работа, тук и да си имаш па некои и сега со тоа што си го работиш ти, нали, викаш, нали, со студио, со управление, со тебе, како музички инженер можеш да работиш или како маркетинг, или не е битно, било за да можеш да се снайдеш. И тоа ти е много, много, много битно и много паметно. Много паметно. Не знам, Тоци, на тебе ти посокувам много, много успех. Сакам да гледам на светска бина. Не само поради тоа што си ми приятел, искрено тук поради тоа што сакам некој път да биеш много познат брат. И сакам, кога има някоя журка у Берлин, пример, да речем това, и колки нема, кажи го, колки нема, колко се вика, нели, карти за купуване ново, с улязен брат от задния влез, с тебе се поздравам и си седнем и си пометам и направо мачка си седна. И ки биде то, аз мислам. Я не верувам дека ки биде то, брат. Значи аз сборам, аз съм обетам и имам близки приятели, само луѓе кои што мислам дека нешто ќе биде. И сега кај мене има, може не знаеш, кај мене има критериуми, ја со кој се однесувам така и со кој така разговарам и у многу луѓе гледам така потенцијал и у многу луѓе, стварно многу луѓе имат си потенцијал, ама многу малку луѓе тоа го изнесуват, многу малку луѓе знаат да го не е толку проблем што знаат и може да го научат, многу малку луѓе сакат да го изнесат тоа од себе си. Некако се демотивирани, многу млади луѓе не знаат што прават, немат некоја цел, викат си, ај сега во ќе пробам, сега тоа ќе пробам, некако така, значи многу малку луѓе знам што така знаат и целат и тоа ми е многу било и знам од прилика кој ќе успее. До душа, нели, па среќа да си играе голема улога. Точно. Ама сакаш само завршам со тоа, ти кажам, да ги посокувам многу голем успех и многу голема среќа, ти среќата ти треба. Само си продолжи како што си и продолжи само со работење со се и мислам дека нема тоа што си имаш мислено, нема каде ти бега, верувај. Много брат, значи многу ми значи ово поддршка од другар, од пријател и многу го ценам тоа, брат, значи исто јас посокувам тебе, те сега почнуваш со нешто ново. Прв пат не знам за Македонија, ама ово е нешто многу интересно, брат. Јас стварно ти кажувам дека на мене ми се многу свиѓа оваа идеја со подкасто, што донесуваш интересни луѓе, кај што им ги представуваш на општеството и кај што поставуваш интересни прашања. И тоа е многу битно, брат, значи многу е битно ти извадеш поука од тај човек што го викаш и тоа да им го представиш на народо и они да слушнат, брат. И они тоа ќе учат, ќе речат, зашо јас ово не го направам? Да. И може некој пат тоа е многу мотивирачки. Да, од еден претходен подкаст, значи со Емил Павлов извади аз некои инсерти, значи така малку мотивирачки, малку потака и од тебе ќе извадам малку да некои работи што мислам дека некои луѓе може треба ги слушнат малку што ќе ги возбуди или што ќе малку ќе рече чека малку треба малку да станем и се тоа. И сега јас неким да бидам ултра популарен со подкастот, има друга цел за која ќе ги направам посебно видео да кажем што е целта на подкастот. Ама значи ако се сака, се може. Чим јас можам намам време и да пишувам магистарски, и да работам, и да вежбам, и да снимам, и да местам се во светло метло тука, камери, микрофони, па знаеш нек имаме нешто, ја ти тука проблем, па се тоа да немам слободно време. Значи ако се сака се може, брат. И тука нема изговор. Нема изговор, зашто ако сакаш нешто ќе направиш се што треба за постигнеш тоа. Небитно на каква позиција си, на каква позиција си, нешто, ако сакаш се се може. Луѓе од 0 чим се стигнуваат до 100, може некој од 20 до 100 и од 50 до 100 и од 70 до 100 и до 90 до 100 да стигне. Точно. Јас многу согласувам с тебе тука. Тоци. Фала многу, братче. Фала многу на тебе, брат. И поздрав, дечки, се гледаме. Поздрав. Чао.